Ките живеят три света на заблудата. Няма да успеете срещу нас, защото играеме го грубата. По-добре погледнете от другата страна на нещата. Материалисти, само парата ви е в главата. А ние сме реалисти, въпреки горчуката, душата и сърцата. Наши са свободни, доволни, че не сме сами. Ама като сте заблудените лета, кой разсъди, че хората могат да бъдат щастливи с празни портмонета. Но тази ваша алчност жажда за повече пари, повече власт и повече имоти. Превърна много хора в деградирали идиоти. И какво остава, я да видим. Всеки трети депресиран, душевно деформиран, филмиран и стресиран. Кофти гледката. Ама от една страна те сами са си виновни. Безработицата, без пари, чието са депресиращи, но не и отровни. А от хорицата заблудени, ограничени, всеки просто е много зле. На по 30-40 години вече готов да мре. Да, това е факт, че живеете в на заблудата, горния свят. Сами се правите балат, сами се правите мат. Значение няма дали си стар или млад. Щом си починен на материалното, оставаш сляп. Самотен и освен това душевно слаб. Не е за вярване как всички сте толкова елементарни. И също толкова проклети, злобни и коварни. Дали ще дойде ден, когато ще се осъзнаете. И ще спрете да лъжете, и помога да лаете. Но то, който лъже, лъже само себе си. Така че лицемерствайте си колкото щете. Заблудените пак си не можете да ме спрете, проклете. Този свят, в който сте затъждени, свят на иллюзия и с улици затънени. Обикаляте, въртите се по цял ден. Мислите, че сте свободни, а сте в плен, който сами си създавате. Мазохистите вие, щом така се само наказвате. Отворете си очите и пречистете си душите. И крайно време е да освободите вашите съзнания, ако не сте обречени на шибани дерзания. Да, на шибани дерзания.